Просто се шофирате и изведнъж се сещате за нещо. Нещо неприятно, разговор, който сте имали с някого. Разговор, който ви е създал дискомфорт, който ви е накарал да се почувствате зле, да ви разтревожи, да ви ядоса. И в главата ви започват да се въртят нон-стоп някакви мисли, неприятни такива. Той така ми каза, аз така му казах, той защо така постъпи с мен, защо се държа така с мен, аз никога не съм се държала толкова лошо, той е такъв, той е онакъв, аз съм такава. Влизате в позиция на жертва. От позицията на жертва започват още повече нещата да се въртят. В други ситуации, когато са постъпвали така с вас, други пъти, в които сте били в подобни ситуации, други хора, абсолютно всичко започва да се върти едно след друго. Карате си вие колата и продължавате да мислите за тези всичките ситуации и започвате да се връщате все по-назад към все по-неприятни ситуации, в които вие винаги сте били жертвата и никога умът ви буквално ще експлодира. Започвате се чувствате тревожни, напрегнати, изнервени. Сърцето може да започне да ви топче. Ако сте склонни да вдигате кръвно ще вдигнете. Ще започнете да пушите една след друга цигарите, ако пушите. Ако ви попадне нещо, ако имате под ръка нещо за ядене, ще изядете нещо, гарантирам, не здравословно. Само и само да потушите тази негативна емоция, която вие изпитвате. Всичко това, което е започнало, е породено вследствие на някакъв ваш кофти момент, някакво кофти изживяване или травма, можем да го наречем дори, което ви е създало дискомфорт в миналото. И понеже вие имате тази, как да я наречем, склонност да се връщате назад и да въртите едни и същи сценарии в главата си към отминали случки, към някакви неприятни ситуации, вие започвате да въртите и въртите това нещо, което да ви създава, да ви взема от предишната ситуация, когато сте се чувствали зле и да ви поставя в текущата ситуация, в която вие просто си шофирате, отивате от точка до точка да свършите нещо и да си отидете на работа или да се приберете от работа. И вие се поставяте в онази ситуация в миналото, която и към момента, точно сега, ви създава дискомфорта, който изпитвате. Постоянно напрегнатия ум, постоянно мислещия ум създава изключителна тревожност. Не само когато се връщаме към минали събития, а дори сега в настоящето, когато имаме толкова много задачи, отговорности, ангажименти, които се чудим коя от коя по-бързо да изпълним, от коя в коя да влезем, коя да прескочим или коя да добавим към текущия си график. И неспирният ум може да ни побърка, може да ни доведе до тревожност, може да ни доведе до безсъние вечер, може да ни доведе до невъзможно да изпълваме ежедневните си задължения, просто защото той не спира да върти някакви неща.